И здравейте хора, днес играем на Competitive и това е втора част на CSGO и с нас е Мики. Да, така, точно така му цели. Да, той също играе на CSGO, само че той е банът от Competitive и аз игра на Competitive. Да, не знаем защо. Да. Да, и всички са на Б, както винаги. На кой мап играеш? Дида с 2. Сори. То те са самоубият. Окей. Аз ще играя малко минигейм. Да. Да, не съм най-високия ранг, силва съм. Просто не съм разсъквал много на кешъл. На комплектив, извините. На ли си? Как така на Семлис? Сила Елит Мастер. Не. Ами, Аз съм силвър съм. Ей, как го изкемпих за тъгла? Ама се скабих цял един пълнител. И това е гадно за. Така имаме 3 убийства и 1 помагане. Дори нашите момчета се справят там на лонг. Ей, двама убиха, пък ние убихме един. Не е честно, ей! Нека да излизаме. What the fuck? Ох, че ма стресна! О, мен! Ами, кот можа да направи това. Добре, сега справя на бето. Защото съм с бързия снайпер. The fuck? Хак? Да бе, брат. Значи това не го разбрах, честно. Значи с бързия снайпер съм, кемпе ги и не умират. Behind! Defusing the bomb.
Добре, Ти два като си, ти те арестили полицайци. полицая. На едно сме за нас. Право. Ало, всички са на бито, ще чуят ми. Толкова ли съм тъп? Така. One shot. Добре, добре. Дай да заговорим за нещо, Никсън. Не знам за какво. И аз така, не за новия канал. Не знам. Не знам. Во. Някакво да говорим за него. И аз така си мислям. Ама. Ага. Някак го оцелиха през стената. Хедшот. Си играем минигейм тук. То на минигейм се да ти кажа дропна. Но не винаги. Ей да. Завис. Ай, там. Аз направо тук да мятам една бомба, бе. Ами аз съм по-добър с калашник, тъй че си взех калашника. Сейчас с нощи цък-цък, хедшот. Винаги са цели хедшот. Нагоре са цели.
И се беше бъгнал в стената. И аз стрелям. Той не ме вижда. Той се беше бъгнал абсолютно в стената. Тоест, те едва там. Само ръждато му се вижда и аз почнах стрелям с АВП в стената и го убих с хедшот през стената и той вика, че съм хак. Защото не може да играе за това. Да, то как се е бъгнал в стената, един бог само ще знае. И той. Ако ще представя кой е направил, не? Така. Беха нашия. Къде си? Къде си? Лошо момче, лошо момче. Да. Някакъв. Добре. Аз бягам. Бягам, ти казах. Бягам. What the fuck? Къде да избягам? Само някой да нима тъкне, че ще умра тук. Да си включа звука малко. Ще я постоянно ми викат. Как се чуе? Да. Няма. Хей, как го уби? Нинджа! С ножката го уби. Браво. Ще трябва да си взема броня, че вече моята на 46 стана. Да, с бронз деко съм с дигбил и с калашник. Малко да ръшнем. Тия българи ли са? Аз играя с българи. Някам, така ли? Ай, смениха мапа. Сега ако не ми заредиш по-бързо, ще стъпа. Защото тук има тимфу и трябва по-бързо да ми заредим. Няма да вляза иначе. Защото само в един тим се събираме всички. Да. О, супер, влязох. Добре, почвам. Знае колко кила и колко умирания имам. Десет убивания и 2 умирания. Браво, значи играеш с нове. Да, общо взето. И значи напред последното паднах. И сега гледай, само всички да ми дойдат на лонга и гледай. Сбързя, какво прави. Шаги къртя направо. Ой, кой ще трепи жена, ще ли? А как може, момче, как може? О, винаги дръчка. Не, то... Абе, ти отзаде... Абе, тъп лазер, не! Речкой, бате, речкой. Машина! Давай още двама Да. губи, бе. Не. Няма шанс. Искам да ти гледам мача. Какво се ще гледаш? Чай, че съм напред последно място, Добре, аз ще лекна това, ще да не се. Както бях на първо и сега съм напред последно. Как може би? Минахата.
Забих ли те, бе, моето момче? И че той не можа да го хване. Ау, те тия двама, бе. Те не мога да ги хвана, ботовете еднъж не мога да ги хвана. Добре, добре. Пак се върнах на първо място. Забавна игра, значи. Идите, момченца. Сходите, момиченца. Много сте луди, но някой ще се влюби. Ага, разбрах вече. Тайната на Бъни Хопа. Не! Снайпер. Добре. Браво. Не мога едно ниво да мина на Бъни Хоп, просто защо съм такъв нуб! Спокойно, бе. Какво стана, бе? Бях на последното, не! И умря? Да! Това ще го цензурирам после. Като катакомби са. Да, че почти като някой рок. Като катакомби са. Така... Sorry, man! Sorry, man. Като катакомби са. Някой ден да направя уроци на по-флашки на Инферно, нали да си така. Опса, видях ли там? Сега ще те убия с моя пистолет. Фейл. Познае колко на колко сме. Why? No kick. Аре, не мога да скачам. No. Да, значи един без как да го застрелял и в чата изписва бич, знаеш какво, и такова кик, плеер, само заради това. О, не играя. Значи, Бъни Хоп не мога да правя, човек. Как съм правил ти нещо, бе? Глей, то лазер, ако го нямам, до сега съм минал по шибаното ниво.
Колко хиляди пъти! Ето, аз забравям всичко да правя за... Бек! О, няма игра, не бати. Бек! 2 дена, Ицун. 2 дена си банат. Окей. Джеймс Бонд. You're not James Bond. Вау! Къде да играе? Тук ли да играе се? Добре, бе, той е добър. James Bond, James Bond, James Bond, James Bond, James Bond. Като котка съм. The Life Podcast. И сега пуска музиката на Илюминати. Илюминати потвърдено. Честно, Илюминат потвърдено. Потвърдено. Потвърдено, батко. Напълно потвърдено. Той има Фьошен Knife Fate. Бах ти красна. Knife. Планк. Слабак. You have choice it. Давай. Plant the bomb. Plant the bomb. Plant the bomb. Plant the ace. Ding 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 ding. Браво, бе! Слабо! Да, още една битка и да ги бием. И да се свърша с тия слабаци. Не можа да направи нинджа дефюз. Майко, и аз ли ще спечеля? Кобра, юна кобра. 4 неща даваха на Каслау. Кешо. Малче не се спи. Не бъз. Не се спи, бе. Сала се се. Как ще ми се спи? След съм ставал толкова късно плата. Шорт. Мид, шорт. Не, я ще играем да дадъст. The fuck? Той уби трима. Да. Наша на 3. Какво? Абе, ей, само скърти колата аз това. Кой ма би, бе? Кой ма би, бе? Абе, сега тук ще и кемпа. Yes, на. Спечелиха. Yes. Еми да, дано да ви хареса клипа, надявам се да ви хареса, да, харесайте, абонирайте се, коментирайте, който искате прейте и да, надявам се да ви хареса клипа, аз бях Купчо БГ с Никсън и да, чао!